Здравейте хора и добре дошли в днешното видео. Както сте видяли от заглавието и от първоначалният момент, който сложих, обадихме се за една кола, която е направена за дрифт. И като цяло имаме идея за една много страхотна поредица. Та в момента съм се запътил към Злати и след като го взема ще се запътим с него и брат ми към София. Там ще гледаме колата и ако всичко е точно и както трябва, директно я вземаме. Тъй като колата ни хареса и решихме да я вземем, викнахме път на помощ и потеглихме за Дупница. И ето, че вече пристигнахме. И докато не гледам, котката влезе. Добре, явно няма да излезе, затова трябва да я държа в мен. В София нямаше къде да направим хубав тест драйв, затова първото нещо, което ще направим сега, е да отидем на летището в Сапарева Баня и да я тестваме. Тъй като от епизодите на E30 ще има всяка седмица или малко повече от седмица, затова ако искате да следите интересни неща, свързани с колата, може да ни последвате в нашата Instagram страница, която е project30-bg. И тъй като вече получихме супер много въпроси с какво по-точно е свързан този проект, нека ви разкажа малко. Колата е направена за дрифтове, така че мисля, че това говори достатъчно. Както виждате обаче, липсва roll cage, така че едно от нещата, с които трябва да се захванем, със сигурност е той. И още много други неща, които ще ги видите по време на епизодите, защото няма да стигнем да направим всичко в един. Този първи, който гледате в момента, е просто въвеждащ. И разбира се да сте още по-хайпнати за следващия. А сега е време да потегляме към летището. И така хора, ето ни тук с главните майстори по колата, които да не ви разправим какви глупости направиха. Та първото нещо, което направихме след като взехме колата, тъй като гумите бяха спукани, трябваше да ги сменим, след което веднага качихме на крик, тъй като обаче въпреки смяната на гумите колата все още беше ниска, се наложи да сложим и трупчета. Чакай, само малко да се приготвим, да се имам да свежа. Котка, тук ли седи? Осен, бе, какво е готвил? Следващото нещо, което направихме е да смениме маслото в двигателя и в скоростите и в диференциала. Извиждам се. Ето това е. Thank you.
Стегът от двигателя от Т3 шестица не е от Т3-ска, той стои по-ниско и затова решихме да направим предпазна мамарина на картера, за да не го щупим докато караме. Да. 5 минути, добре, за 2 реплики. Яша, Фунчо! Не бе, не бе, парай! След като сменихме тези неща по колата, отидохме да направим тест драйв на летището на Сапарева баня. Оказа се обаче, че колата не е напълно подготвена. Първото нещо, което стана, се скъса клемата на акумулатора. След като сменихме няколко пъти гумите обаче, болтовете на задна дясна гума превъртяха и се наложи тотална преработка на главината. И тъй като не можехме да бъдем сигурни колко ще са здрави и останалите главини, затова просто решихме да преработим всички. Следващото подобрение, което направихме по колата, е да сложим ключ маса, за да не се лага всеки път да сваляме клемата на акумулатора. След като направихме всички тези подобрения по колата, решихме да сменим и свещите на двигателя.
И така, хора, това ще бъде всичко от този първи епизод. Надявам се да ви е било интересно, защото ще става все повече. До следващия път започваме с основните неща, които ще бъдат предизвикателства. Ако искате да го гледате възможно най-скоро, не забравяйте да струшите лайк бутона и освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте да последвате и нашата Instagram страница, за да следите за интересни кадри. Благодаря ви, че гледахте и до следващия път. Бай-бай!